Така, направихме и макитата 18 волтовата. Махнахме хубавите клетки. Жал ме и за тях, ако иска някой може да му ги подаря. Нали, може да си ги използва за такива, за хоби, за винтоверчета, стават за всичко. Има ток, горе-долу да те убие. И така. Дай да замериме, да видиме какъв волтаж показва. 18 волтовата батерия. – 21 волт. Това е добре. Така, това беше за днеска. Започвам след малко винтоверт за правене. И така. Стискайте палци.